Седо и капитана на гостите Лудек Перница. За съжаление, ранен шанс за Виктория Пилзен. Густаво Босато с ценна намеса. С подаването успява да намери свой съотборник и опасността остава пред вратата на Виктория Пилзен. Пак Тибо Вион. Добро залъгващо движение. Вилцвуд. Топка за Греъм Кери. Кери стреля към вратата и топката е в мрежата. ЦСКА повежда след само 6 минути на националния стадион. Буча. Добре напредна. Пак Янушек. Се центрира в наказателната поле. Босато се справя и този път. Джон Мускера. Като става в пределите на игрището според арбитъра. Едва сега вече сигнала последван. Гол няма да има, топката е напуснала, така че удар от вратата за Густаво Босато. Да, определено. В квалификациите на Лига Европа и Шампионската лига, най-вече с екипа на предходния си отбор Жилин. Йомов, вече в наказателното поле. Георги Йомов стреля 2-0 за ЦСКА. Малко повече от час след началото ЦСКА изравнява общия резултат и вече води с 2-0. Също първо докосване от Яник Вилцхуд. Добра устойчивост, за да остане на крака. Вилцхуд. Йомов. Центриране на Георги Йомов. Кайседо с глава по край вратата на чешки. Матехмелов. Топката е комфортно и безопасно в ръцете на чешкия страж. Дами и господа, финал на този сблъсък. 180 минути не стигнаха на двата отбора, за да бъде излъчен победител в общия резултат, и след 2-0 на националния стадион. Общия резултат между ЦСКА и Виктория Пилзен е 2-2. С кой за Кайседо. Бързо обаче Кайседо е затворен от Бравец. После Кайседо извършва нарушение. Втори жълт картон за напад. Центриране към близката града. Топката отклонена. 3-0 за ЦСКА. Дива радост на националния стадион. Юрген Матай отново изправя всички на крака. А ЦСКА гледа много уверено към групите на Лигата на конференциите. Емоция, дами и господа, а в крайна сметка ЦСКА е буквално на минута-две от групите на дебютното издание на Лигата на конференциите. По възможно най-емоционалния, най-драматичния, а вероятно и най-късния начин. Но ЦСКА е на път да го направи. Перфектно отклонена топка от Джеферсон и на далечната града. Грешка няма. Юрген Матай праща топката във вратата. ЦСКА 3, Виктория Пилзен 0.